уважаеми журналисти, благодаря ви за вниманието. Темата, по която искам да говоря с вас, е предстоящото гласуване на закона за етажната собственост. Един законопроект, който е изключително важен и касае почти всички български граждани. Над 3 милиона и половина български граждани живеят в сгради в режим на етажна собственост. Също така знаем, че сградният фонд в страната е в изключително окаяно състояние, следствие на липсата на работещ механизъм за управление на нашите сгради. За съжаление, с представените промени в закона за етажната собственост не се дава работещ модел, не се изчистват пропуските, пречките този закон да заработи, а напротив, влошават се нещата и се дават възможности за порочни практики по неговото сработване. Аз съм един от вносителите на закона, който беше приет на първо четене и в момента на второ четене част от текстовете отпадат, като тези половинчати решения ни дават една възможност за едни много лоши и порочни практики, които има възможност да се случат в нашите сгради. Това, което предложихме, е физически лица, които не са собственици в една сграда, да могат да стават домоуправители. Един вид в случай, когато няма желаещ от собствениците или собствениците решат да се поканят външно лице, физическо, за домоуправител, това да може да бъде допуснато. Това беше и моето предложение. Но единствено и само тогава, когато държавата се оказва някакъв гарант, че тези хора не са съдени, не са криминално проявени, не са мутри, не са професионални измамници. И тук беше ролята на Министерството на регионалното развитие и благоустройство да създаде регистър на домоуправителите, регистър, в който да могат да се регистрират частни лица, които имат желание да бъдат те наречените професионални домоуправители, но изрично при спазване на минималните изисквания. А минималните изисквания са да не бъде съден, да има свидетелство за съдимост, да има минимална застраховка, професионална отговорност, да има средно образование поне. И още няколко такива предложения. За съжаление в момента парламента одобрява един текст от закона за управление на етажната собственост, съгласно който могат да бъдат допускани всякакви лица, включително и криминално проявени, за домоуправители, за управители на нашите сгради. Нещо, което според мен е много рисковано, това не е в интерес на обществото и много порочно. Тези домоуправители, които нямаме да имаме никаква гаранция какви са и какво е миналото на тях, ще имат достъп до личните данни на всички хора, ще имат огромен риск от измами. Допълнително това, което... Знаете, че има една програма по европейска програма за обновяване и саниране на частни жилищни сгради, 63 милиона лева. За 63 милиона лева програма, която трябваше да стартира през тази година. За целта на тази програма трябваше да се учредява сдружение на собствениците. Тези сдружения на собствениците, наречените юридически лица, за момента в България са общо 7 на брой. Значи от 100 000 етажни собствености в страната имаме само регистрирани 7 сдружения на етажната собственост. Една от основните пречки да нямаме регистрация на сдружение за етажната собственост е, че тези хора се страхуват да не им бъдат вменени задължения и ангажименти от комуналните доставчици, от ВИК дружествата, от електроразпределителните дружества, от топофикациите. И точно тук беше момента с един категоричен текст в закона, за съжаление, беше отхвърлен, предложен от мен и отхвърлен от мнозинството. Един текст, който с категоричност да казва, че сдруженията се създават единствено и само за целите на програмите на Европейския съюз за обновяване и саниране на частни жилищни сгради. Този текст не беше приет. Реално тези сдружения ще имат възможност да функционират като истински юридически лица с БУЛСТАТ и по този начин те ще бъдат застрашени от евентуални претенции на всички публични компании, които ви казах, комунални, ВИК дружества, електроразпределителни и топофикации. Друго нещо, което е изключително важно и според мен трябва да се знае, че програмата за обновяване на частни жилищни сгради трябваше да бъде отворена през месец юни. За съжаление, днеска сме
вече 7 юли, тази програма не е заработила, хората, домоуправителите чакат, бяха подведени от ръководството на Министерство на регионалното развитие, което за съжаление не излиза към днешна дата, независимо от многократните подкани през медиите, да каже коя е датата, ще бъде отворена тази програма и хората, българските граждани, българските собственици на жилища ще могат да кандидатстват за усвояването на тези средства. Като цяло, при стартирането на програмите за Европейския съюз, като цяло жилищната политика за обновяване на сградния фонд изключително много изостава и аз мога да кажа съвсем отговорно, че вече две години откакто е това правителство, имаме един пълен провал на жилищната политика в държавата, липсата на ясна концепция и стратегия за решаване на този изключително тежък и труден въпрос. Пак ви казах, сградния фонд в страната е в изключително тежко състояние. На последно място сме в Европейския съюз по обновяване на сградния си фонд. Към днешна дата, независимо от моите многократни подкани към министър Плевнелиев, все още нямаме финансов модел, съпътстващ тази програма, съпътстващ въобще жилищната политика в страната. В същото време се изграждат някакви нови администрации, допълнителни звена в Министерството на регионалното развитие, със същите хора и кадри, които са работили до момента, които са показали ясно, че не могат да свършат тази работа, с увеличаване на административните разходи, без да имаме ясна концепция, без да имаме ясно решение на този проблем. За съжаление, този закон, който дълго време чакахме, лично аз се занимавам с повече от година и половина с този законопроект, ще е поредният неработещ закон, ще е поредният закон, който ще се нуждае спешно от промяна в рамките на няколко месеца. Благодаря ви, за това исках да говоря с вас.